Малката как ще я кръстиш? Дебра. Как? Дебра. Дебра? Едно интересно име. Не, какъв това е от Бога името. От Бога? Да. До сега в нашата махала само едно единствено момиче има с такова име. Едно единствено. Друг няма. Кола иска малко. Някакво друго име да ти кажа да я да кръстиш. Ми, ще помисля малко, да ти дам някоя идея. Добре. Социалните, като идват на проверка, предварително казват ли ти? Казват ли ти, че ще дойдат? Или идват без да казват? Какво? Социалните. Тъй? Предупреждават ли те преди да дойдат на проверка? Не. Директно идват. Те сигурно проверяват няколко човека там. Всички проверяват наред. А, ясно. Те не идват само на него. Да, да.